Стела има две малки деца. Казва, че вече почти седмица ежедневието на семейството се върти около безводието. Пълним вода от туби, претопля се в тенджери и така. Няма как да не се поддържа някаква хигиена. Много е трудно. За 6 дена няма чиста дреха, няма прибор, няма чиния. Дори имахме точно една чиния. Чиста и трите ядахме в една чиния, което е просто възмутимо. В центъра на селото има водоноска, която обаче през повечето време е замръзнала. Може, аз пробвах да има. Няма. Он е замръзнал, няма да говорим за него, то слушки ме. И всеки се оправя както може. Изона ден ходих тук до едно село, напълних две туби вода, защото нямам по-голям съд. И така. Самичък съм. Гледам, вместо две глътки вземам една. Скана гореща вода, кметският наместник Тодор Пенев поне веднъж на ден размразява крановете на водоноската. Ще оставим леко да тече, защото тя пак ще замръзне. Екипи на ВИК работят, а забавянето било най-вече заради трудно достъпната местност. Беше нужно време да се намери нова помпа, да се закупи. Сега чакаме тежка техника да се извади старата, да се сложи новата. В момента нали се работи. По-късно от ВИК заявиха, че най-късно утре сутринта водоподаването ще бъде възстановено.